Здравейте! Казвам се Ивайло Кунев и в този канал си говорим за това как да бъдем по-ефективни. Днес продължаваме поредицата от видеа за това как да преборим негативните последици от хормоните на стреса и от стреса като цяло с, може би, най-хубавия хормон – ендорфина. Дано ми личи как се усмихнах, защото ендорфина ни кара от време на време да се усмихваме. Но преди да си поговорим за ендорфина, за това как да го по-често да бъде в нашето ежедневие, искам да ви помоля да предизвикате ендорфин в мен, като натиснете бутона subscribe и аз да видя как нови хикс на брой хора са станали членове или станали абонати на моят съответно канал. Да погледнете в описанието, което е под мен, и да видите двете книги, които са спонсори на този канал. Това са книгата Stretch, цялостна система за баланс в живота, и Лидерите, забравените истории на България. И за да предизвикате изключително много ендорфин в мен, моля ви се натиснете бутона купи, за да видя аз как усилията ми или всичко, което съм направил, е постигнато под формата на успех. Така, такъв човек като мене, а защо не и човек като вас, ще се почувства по-добре. Защото ендорфинът е хормон на успеха, хормон на победата, хормон на... Да, говорихме си, че може би чувстваме серотонин, когато с момчетата или с момичетата поспортуваме, направим някакви неща заедно, с когато поиграем футбол. Да, тогава е серотонин. Много е готино, когато ние победим. Тогава, да речем, аз ще почувствам серотониново усещане. Но какво ще кажете аз да вкарам победния гол? Ендорфинче, нали? Не знам, аз съм, тъй като съм защитник или поне бях, по-рядко съм го изпитвал това преживяване, но доколкото знам е престрастяващо, нали? От това да успееш, да направиш нещо, да постигнеш някакъв забележителен резултат. Разбира се, има и по-вредни и лесни начини да се докарате до ендорфин. Шоколадче и така хубав пик на хормоналната и така ензимната реакция. Само искам да си го представите. Вземете червено бомбонче Линдор. Сложете го цялото кръглото бомбонче в устата си и стиснете зъби. Това е ендорфин. Сега няма да коментирам, че любовта, сексуалните преживявания са много великолепни ендорфинови преживявания, за които, нека да кажем, сериозно препоръчваме всички, не само аз. Мога да продължа с ендорфина, но най-вероятно ендорфинът е, когато положиш, наистина направиш нещо, постигнеш резултати, успееш да постигнеш това, за което си планирал. Малко по-късно си говорим за планираните успехи и как и те влияят, но всъщност най-после постигнеш резултата, за който си искал. Онзи момент, в който, да речем, всичките там обстоятелства, всичко е предминало и ти вече си на сцената и някой те награждава за еди какво си. Онзи момент, в който нашият олимпийски шампион, понамаляха последно време, но ги има, стои на стълбицата и всички казват неговото име, слагат му медала. Тези моменти са силно ендорфинови. Разбира се, ендорфинът е много пиково и, за съжаление, кратко усещане за щастие, но това въобще не означава, че не трябва да се стремиме към него. Разбира се, последните два хормона на щастието, и ендорфинът, и съответно допаминът, за който ще говорим в едно от следващите видеа, стига да сте натиснали бутоните, имат своите тъмни страни, тъй като усещането за щастие е толкова голямо, че хората се опитват да си го доставят по различен начин. Тук сещате се за какво говориме. Може би някои от най-ужасните наркотици имат своето такова влияние върху нас, но в страни от тази черна краска на ендорфина, аз лично бих казал, че в нашия живот е хубаво да имаме моменти, в които постигаме резултати. Съответно, побеждаваме, постигаме микропобеди или макропобеди, ендорфинови преживявания под формата на сещате се за кое говоря тук в моменти на секс и на взаимност, за които са доста невероятно ендорфинови. И всичко това, вече ставайки малко по-сериозен, особено ако комбинираме някои от предишните епизоди. Доставили сме окситоцин, доставили сме серотонин, доставили сме ендорфин. Виждате, че понякога те могат да бъдат и свързани. Всъщност ни дава възможност да потиснем негативните ефекти на хормоните на стрес, които, напомням ви, дългосрочно
дългосрочно могат да доведат до ужасяващи последици за вашата психика и за вашата физика. Така че не спирайте да си доставяте хормони на щастието. Работи. Благодаря ви. До скоро.